Сократ смяташе демокрацията за опасна не защото обичаше тиранията, а защото виждаше как тя убива критическото мислене. Демокрацията приравнява всички мнения. Но Сократ твърдеше, че не всички мнения са равни. Невежият избирател не трябва да има същата власт като образование държавен служител. Той вярваше, че демокрацията награждава популярността, а не компетентността, и че масите ще гласуват за това, което ги кара да се чувстват добре, а не за това, което е правилно. Той не казваше, че хората са глупави. Той само казваше, че невежите хора взимат невежествени решения. Умели оратори, лишени от мъдрост, можеха да манипулират тълпата с емоции, а не с истина. Те обещаваха прости решения на сложни проблеми, играйки с страх, его и комфорт. Сократ вярваше в експертите. Той питаше: ако си болен, гласуваш ли за метод на лечение или питаш лекаря? И иронията е, че Сократ беше осъден на смърт чрез демократично гласуване.